ще кажеш на шефа, ще дойдем пак, ще направим по-голямо части, брат. Ай, лека, брат, мазна. Може да те питам, що Димов е от ромски произход в твоята история? При няколко месеца Димов, Памец, Крис Танев и Кумбата снимаха клип горе в Сенса и после имах сет. Не знаех, че има участие на Памеца и Димов. Смешното е, че и те не знаеха, че ще има участие. Идва при мен Памеца и... Здрасти, моля да изпълним няколко песни, моля да ги свалиш. И аз такъв... Да, в смисъл само нали, ми ги напиши, защото си признавам, че нали, не съм много запознат. Заповядай. И пича фаща телефона и в продължение на 10 минути пише 5 песни, е така. И през това време идва Димов, който на мен е до тука. Бачо, свали ли песни, де ти казах да свалиш, не си, брат? Викам, ти нищо не си ми казал да свалям. Написа го и ми да, брат, 6 песни. И ги е написал с малки букви на шлокавица. И аз такъв 3 от тях ги имам свалени. Викам, аз съм готов, бе, брат. А най-смешното е, че Димов после се съблече гол, брат, като се изпоти. Идва при мен и вика, Бачо, на кеф ли на концерта? Кай малко, а? това не е моята музика, беше пълно с вокалните, с правилно с кеф. И викам, да, брат, с правилно се с кеф. Ще кажеш на шефа, ще дойдем пак, ще направим по-голямо части, брат. Ай, лека, брат, мазна. Може да те питам, що Димов е от ромски произход в твоята история? Брат, не той е легит. Така говорил, бе, ти не разбираш.